Време за разбиване! Зъбите ти ще бъдат разбити, ако продължаваш да ядеш тази захарна гадост. Бернард, ти имаш проблем. Трябва да се отдалечиш и да си гледаш работата. Внимавай, Крейг, дори не съм близо до теб. Добре, всички да стоят далеч един от друг. Бернард, намерих още една кутия с неща за даване. От името на училищния съвет, благодаря ти за дарението. Тук е като времева капсула. Виж, Бернард, стария ти Бинки! Кучи-куч, въобще не ми липсваш! Крейг, една от блузките ти! Нарисува този алигатор, когато беше на 3 години. Така ли? Казах си, еха, този път наистина прилича на алигатор. Ха, това не си го спомням. Виж, малките ти обувки за танци. Малки какво? Как какво, Крейг, обувки за танци, не помниш ли? Ходеше да ги обуваш винаги, щом имаше музика. Мамо, мисля, че говориш за друго бебе. Не съм пял песента. Крейг, свали обувките и изчезни! Мамо, спри го! Ти изглеждаш изнервен. Аз наистина не помня нищо от това. Ами, радвам се, че съм запазила частички от миналото, за да си спомням тези моменти. Уоу, ще обере малко отгоре. Опа, няма нищо, ще я подръбня отстрани. Опа, май по-добре да мине и отзад. Опа, още малко отгоре. Току-що съсипах живота си. Не е зле за един човек тук. И камъни ли има? Да, за награди. Не, Джейпи, няма място. Не, Джейпи, няма място. Ще ме смачкаш, дясно е. Здравей, Крейг. Защо е тази качу? Вече дойде времето на проекта. Днес ли? Но мислех, че първо ще построим машината на времето. Ще направим машина на времето? Тоест, тайния проект. Защо изведнъж реши да го направим сега? Защото се подстригах сам. Едното петно прилича на Тексас. Животът ми приключи! Хей! Не се тревожи. Това е просто коса, братле. Да, сигурна съм, че никой няма да успее да забележи. Наистина ли го мислиш? Забравете! Вкъщи съм, докато ми порасне косата. Чакай, не искахме да те обидим. Обещаваме да не се смеем на косата ти. Добре, ще остана. Само така. Но ако сега ще строим машината на времето, трябва да идем до дървото магазин за запаси. Но аз не искам никой друг да ме вижда така. Тогава се маскирай, никой няма да те познае. Това няма да се получи. Не, няма начин. Аз ще ви изчакам тук. Както искаш. Уха! Чисто ново шишенце за мехурчета? Това е ценна стока. Какво искате за него? Искаме всички стоки от този списък, драга търговке. Те са за един много секретен проект. За машината на времето. Заповядайте! Хей! Кой е готиният ви приятел, който седи сам в страни? Готин, уха! Вау! Толкова е равнодушен и небрежен! Уо-хо-хо! Той ни игнорира! Истинска класика! И тази коса очевидно не го е грижа за нищо! Хей, ново момче! Ела насам! Ново момче? Ти си нов на ръката, нали? Да! Определено не съм редовен клиент тук! Е, това е дървото магазин. Първото е за моя сметка. Ха, благодаря, предполагам. До нови срещи! Еха, това хлапе е готино. Той реши ли вече? Не съм сигурна. Училището вече свърши и е лято. Дай ми план! Това действаше в детската градина, но сега съм първи клас. А, Крейг, какво правиш? Вече е лято! И вече не ми трябва униформата! Добре дошли в Паста Ла Виста! Каква е поръчката? Да, бих искала снимка със своя син в първия му ден за работа през лятото. Няма го в менюто, мамо. Крейг, ти какво правиш? Изхвърлям си униформата! Вече е лято! Да, само за 3 месеца! Никога не казвай това за лятото! Лятото е вечно! Не така функционира въртенето на земята, Крейг! Бернар! Не се тревожи за това, Крейг. Ти се радвай на лятото, докато е тук. Но не си хвърляй дрехите или ще ходиш по бельо през септември. Вло,
запазих всички строителни умения, но направих точен модел на последното ниво от невестулката Слайд 3. Няма да устои да потича по тези лупинги и препятствия и ще падне право в кодията за обувки. Съвсем хуманно и безопасно. Крейг, този път надмина себе си. Време е за... Крейг, край ръката, едно! Отиде натам! Не! Върни се в мини нивото! Хайде, Крейг! Понимай на триноса на дивачка! Държа те, приятел! Джейпи! Да го хванем! О! Джейпи, внимавай! Отмахни за мен! Ха! Хванат си! Явно знаеш едно-две неща за животните, но толкова! Благодаря! Но го направих, защото харесвам невестулки! Не е за вярване, че не спира да вали! И то в събота, това е нашия ден за игра! И как така гадателят по новините сгреши? Ти прогнозата ли имаш предвид? Какво? Трябва да сме навън, край реката, сред приключения и разни съкровища там! Ех, дано скоро да спре! Така, синко, смятам да си хапна кехчета за закуска! Не съм болен, татко, а тъжен! Просто пак си искам на реката! О, убеден съм, че можеш с въображението си да измислиш нещо забавно. И хей, поне не се налага да работиш от вкъщи, както аз. Давай го по-полека. Стоя си вкъщи, денят намръщен, а уж е събота и ден е за игра, как искам аз навън. Аз от задължения с приятели любими пада луда веселба. Оттам край реката ми е добре, да вятъра пей, слънцето пече. Ура! Пея сега, край реката сменела. Но какво ли ще правим там? Навярно ще открием нещо ново. Уоу, приятели, погледнете това! Я ключ! Но какво ли отключва? Не знам, може да отключва всичко, като... Може би ковчег паднал в нашата река и препълне с бижута на красиви на света. Или може някой меч от красиво певеце! Или монстър трък за мен!